Добър вечер, уважаеми зрители на шоуто на Слави. Днес е ден на национален траур в памет на починалия във вторник български патриарх Максим. Сега, след кончината му, отново ще стане актуален въпросът за мястото на българската православна църква. Факт е, че през вековете църквата е играла особено важна роля в нашата държава. Дали и сега това ще стане, ще попитам един от най-известните български историци. За мен е чест, че сега при мен е академик Георги Марков. Здравейте! Здравейте! Днес е ден за национален траур. Какво означава за една православна държава да загуби своя патриарх? Това е главата на нашата църква. Това е духовният водач на нацията. Дядо Максим преживя много, както преди 89-та, така и след не. Защо? Тъй като върху него се ствариха редица несправедливи хули. Значи, това е човек, аз имах възможността само веднъж да се запозная лично с него. За 90 годишнината политиците решиха, че не е редно човек, патриарх, да бъде награден с най-високото отличие, стара помена първа степен. Тогава се събрахме 10 интелектуалци, президента Първанов го награди съвсем заслужено и той ни прие. И бях много впечатлен от неговата благост, която не прикриваше силата на характера му, тъй като той наистина преживя много изпитания. Какво означава за нашата държава сега това, че нямаме патриарх Максим? Ще трябва да се влезе в избори? Да, процедурата, тя е 4 месеца. Аз се надявам, че светската власт няма да се намесва. Тази процедура, тъй като Източното православие има традиция светската власт да доминира над църквата. Така е било и в България в средновековието, и в новата ни история, и в царството е било така. А в другите православни държави как е? Там е същото. Докато при католицизма има папата, който е с наддържавно значение, а при нас, 1915 година, когато почива екзарх Йосиф, цар Фердинанд решава, че не е необходимо да има екзарх и Софийският митрополит изпълнява тази длъжност. Години наред сменявали патриарх, пак поради съпротивата на светската власт. Така че надявам се, че този път ще бъде избран патриарх без намеса на светската власт. Трябва ли си дават оценки за управлението на един патриарх? Светската власт и още медиите, и още обществото трябва ли да оценява това, какво е направил, какво е постигнал? Да, на Максим ще бъде оценен в историята, защото трябва да минат... Поне, ние казваме, едно поколение време, 25 години. Защото все още се чуват гласове. Ние помним близката ни история след 89-та година, когато понякога и беше охулван, разни гитки го ругаеха. Поне ли сега малко лицемерно това страдание, демонстрирано от някои политици и така в публично пространство? Дори... изведнъж този ден за траур доста хора започнаха изведнъж да страдат сериозно при положение, че едва ли се обръщали. Има нещо лицемерно, защото приживе някои от тях злословяха. Така че в момента лицемерието е на лице. Не бива. Нашия народ казва прекален светец и Бога не е драг. Да, да е. Но той беше един почтен човек. Аз имам такъв опит. Ръководих един проект България, историческа памет и национална идентичност. И на фотографа му забърниха да влиза в манастирите да снима. Това беше много ценно за нашия албум. И му написах писмо. Мислех, че ще му отговорят от канцеларията, ще ми отговорят нещо формално. А той лично с подписа и с това кръщи до името и каза, вашия албум има важно значение за съхраняване на българската национална идентичност, което ме впечатли. Да, но има много неща, които са така, как да кажа, необясними. В един такъв ден за национален траур по повод кончината на патриарха, изведнъж станаха, като че ли, станаха важни неща, които иначе не са важни. Отношението към църквата, духовността, още отношението на църквата към хората. Ето сега ще ви дам един пример. Извадиха досиета на голяма част от сановниците. Аз лично бях против, защото пак се извадиха досиета с определена политическа цел, прежив патриарх. Кой ще наследи патриарха? Естествено, някой без досие. Те са малцина. Е, трима. И от 14-11 с досиета. Да, ето. Според мен това също беше миналата година. Прежив патриарх, те започнаха да се боричкат за престола му.
И това не прави много, как да кажа, сериозна връзката между църквата и между хората. Сега аз не мога да кажа, че съм дали религиозен човек, но за мен църквата в една нормална християнска държава е, така да се каже, пазител на морала. Нали? Ако Конституцията казва кое е правилно и неправилно, то кой е този, който казва кое е добро и лошо, би следвало да е църквата и семейството. Нали? Поне така изглежда да е логично. Те са свързани църквата и семейството, но днес ценността система е доста по-различна. Много по-различна. За съжаление, златният телец стана определящ и дори някои митрополити живеят прекалено светски, което не се полага на техния духовен стандарт. Охраните, часовниците... И това дразни бедните миряни, защото някои хора са ускотели от глад и не бива да ги по този начин... Има ли път? Има ли път между църквата и хората, който в съвремието, с компютрите, с вече развитите технологии, църквата може ли да намери по-нормален път към хората? При нас... Задавам сигурно такъв въпрос, общо взето, младите хора, нали знаете, при католицизма, за който говорите, там задължително трябва да се ходи на църква, задължително трябва да се определя морала, как изглежда в очите на духовенството и въобще как се грижиш за живота си и така на другото в... При нас имаме едно смесване на християнство с езически обичай и обикновено се струпваме по Великден или на Рождество Христово. Да, или на Коледа. Да, тогава. Въпреки, че и други държави минаха при комунизма, унгарци, поляци, дори и руснаци, които са преживели такива ужаси на болшевишкия атеизъм, но днес в Русия православието е по-добре съхранено. Въпреки, че са преживели много по-страшни неща от нас. Значи сте оптимистичен. Може да има път между църквата и между обикновените хора. Трябва да се намери път и църквата да има нравствена роля и социална роля. Трябва тя да дава и духовна храна, но и да не забравя трапезариите за бедните, а не да чакаме от Европейския съюз чувалите с брашно и с ръгвален боб. Точно така, защото българската църква като че ли абдикира от социалната си роля, да се грижи за бедните, болници, образование, възпитание и така нататък. Аз, понеже вероятно ще минем и към темата за Балканската война, военното духовенство, то е водещо в тази война. Дори в сабите има надпис с нами Бог. Всеки полк имал своя свещеник, който винаги е бил близо до войниците и преди атака, и при погребения. И освен това имало и санитарни мисии, религиозни мисии. Това е по време на война. Но и по време на мир църквата трябва да бъде по-близо до миряните. Що стана сега актуална тази тема за Балканската война? Заради 100-те години, един век, който се навършва от Балканската война или заради историята в Кърджали с генерал Васил Делов? Не, това е наистина една годишна, която ние трябва... Това ми е книгата, посветена на 100 години. Подарявам ти. Благодаря. 100 години. Благодаря. България в Балканския съюз срещу Османската империя. Срещу Османската империя, а не срещу турците. Искам да го отбележа, защото от ДПС малко преиграха. А защо още се намеси вашето име? И то Доган го каза, господин Доган, обърна внимание на ваша трактовка за Балканската война или за вашия анализ на Балканската война. Да, той дори, аз казах, че това е влияние на неосманизма, който сега за жалост завладя Република Турция и те скъсва със завета на Кемал Ататюрк и чрез изселниците се наложи на ДПС да застъпат такава антибългарска теза, че войната е завоевателна, защото Ахмед Давутоглу, той е професор по политически науки, министър на външните работи. Той твърди, че Османската империя е една цивилизована империя. Той говори за османо-турска цивилизация на три континента в 15 държави, за геополитическо пространство. И докато ние твърдим, че сме откъснати от цивилизована Европа при Ренесанса, и сме били изостанали точно преди това османско нашествие, той твърди обратното. Че ние сме цивилизовани заради... Има основно турска цивилизация и дори разпространиха един луксозен албум, където мостове, колефичето и няколко други моста, часовникови кули, възроженски къщи в Стара Пловдив и Копривщица и накрая сложили няколко джами и казват, ето това е основно турската цивилизация. Твърдението на неосманистите, че тъй като сега вече Република Турция става наистина една регионална сила, икономическа, политическа, мощна, да. Че Република
Турция има една кратка история. Няма и 100 години. Само от 1923 година. И ето сега, ние сме правоприемници на онази Османска империя, която е допренесла за световната цивилизация. Има там невероятни работи, включително и за киселото мляко. Това е това, което така може да се усмихнем, но те наистина вече скъсват. Те вече имат един нов баща. Това се казва Ердоган. И Кемал, който е бил един светски диктатор, който унищожава и султаната, и халифата, вече на тях не им понася. Вярно, че те не могат да му разрушат мавзолея, но Турция вече иска да оглави ислямския свят, както е било в Османската империя. И как стигаме тук до академик Георги Марков? И аз тогава се произнесох, че и селниците, които идват 2-3 пъти в Кърджали да гласуват така на разходка, нямат право те да дават оценка за генерал Делов. И че има влияние на неосманизма в България и Ахмед Доган каза, е, дори академик Георги Марков яхна вълната на национализма. Аз не съм Сидоров да искам да ставам депутат. Аз съм човек, който учен от 30 години работя Балканската война. След това е второ допълнено издание. Моят дядо на 34 години се връща от Унгария, загива на Бунар Хисар, като хиляди други свои бойни другари. Баща ми се ражда в град Елена като трето дете след 4 месеца. Естествено, аз няма да позволя някой отново да се гаври с тези братски гробови, които са заравнени. Тъй като, за съжаление, те са извън днешната ни държавна територия. По вината на късогледите политици, които губят войните, нашите войните печелят битките. Въпросът е, че за голяма част от хората, като че ли не разбираем този спор, аз мисля, че голяма част от хората не познават и добре историята, камо ли историята на Балканската война. Искам, и изведнъж генерал Васил Делов или Делов, как е правилно? Делов, да. Делов. Генерал Васил Делов изведнъж се яви като, така да се каже, повод, за съжаление, за подобен задочен конфликт между... Една нова разделителна линия. Това е термин на Ахмед Доган. Той просто прокара още на разделителна линия. И това нужно ли е в момента сега? Не, не, това не е нужно. Но освен това, той обича да казва, някой не бил в час. Всъщност Ахмед Доган не е бил в час по история, когато се преподавал в Балканската война. Дайте да го обясним тогава сега. Какво означава? Ако сме сега в хипотетично един час по история, как изглеждат най-простичко нещата? Ние воюваме в Балканската война за осъществяване на Сан-Стефанския национален идеал Сирич, да обединим всички българи под обща държавна стряха и за освобождението на българите отвъд Странджа, Родопите и Рива. 1 200 000 българи тогава живеят в Македония, 300 000 в Одринска Тракия. Затова ние бъдем освободителна война. Ние не правим етническо прочистване, защото Кърджалийска област, когато настъпва генерал Делов с корпуса на Евер Паша, разбира се, отстъпва и мирното население, защото създава психоза. Гюрите идват, те ще ни изколят, но след това те се завръщат. Това, че днес Кърджалийска област преобладава турското население, означава, че няма никакво етническо прочистване. Обратно. Това, че днес в Източна Тракия няма българи, означава, че имало етническо прочистване през лятото на 1913 година. От 300 000 българи, 60 000 са унищожени, а други са прокудени и продължават да чакат обезщетени. Днес. Е, това е етническо прочистване. Но самият термин се появи през първата половина на 90-те години заради прочистването в Босна. Възродителният процес е втората половина на 80-те. Ахмед Доган взима тези термини и ги запраща чак в Балканската война. И защо? Пак с политическа цел, защото... Той е интелигентен човек, аз имам... Той е интелигентен, но той внушава на целокупния български народ, че е виновен за възродителния процес. Има просто... Ето, в началото на тази година приеха една декларация. Разбира се, Костов мисля, че е внесе в Народното събрание, че възродителният процес бил етническо прочистване. И това така се втълпява. Това не е етническо прочистване, защото следващата година ще го поканя на Илия Иванива до Ивайло град преди 10 години от Кръхено Параклич. Там има 200 заклани деца от Баши Бузука и от турския аскер. Никой не е виновен за това. Тази война е срещу Османската империя. Както нашите сънародници не са виновни за Патаки, за Перущица и за Илия Иванива, така и ние не сме виновни за така наречения възродителен процес. Тези документи ние ги издадахме миналата година. В два тома, кой е решил да сменя по милиционерски имената? Тези документи вече са известни в Политбюро.
И кому е изгодно сега цялата тая, как да кажа, история? Нагнетява се напрежение. Това е тази разделителна линия, това противопоставяне, че има виновни, че видите ли българите. Ето сега в Родопите се разпострява една книга за балканските войни, като звон на Родопите. И се разпространява от един институт, Европейски институт Помак, който е основан преди един месец със средства от нашата съседка. Има два интернет сайта, така наречените помашки сайт, и те бъдат една пропаганда, всеки ден антибългарска пропаганда. А нашата държава, тя се само наблюдава и записва. И в Пазарджи, като се появиха они с бурките, аз питах един ром, който ми каза, защото те не са българи мохамеданки с бурките, и каза, виж какво, професоре, аз за 150 евро и аз искам да сложа бурка. От тези фондации. Да, покрай този процес срещу имамите, така ли? Да, в Пазарджик, да. В Пазарджик, да. Пазарджик и се оказва натиск върху съда, защото там се твърди, че държавният строй, който той трябва да бъде отхвърлен, да се борят за Ислямска република България, Корана да бъде конституция и законодателство и държава на шарията. Добре, защо държавата не защитава в такъв случай националните си интереси? Държавата се озърта, това е така речения сателитен синдром. Българската държава след освобождението винаги е търсила големия брат, макар че Оруел още го е нямало. Царска Русия, Съветска Русия, Кайзеровия райх, Хитлеристския райх. И по този начин големите братя губят войните и ние с тях. Сега ние сме в Европейския съюз, не казваме, че пак имаме голям брат. Това ли е големия брат сега, Европейския съюз? Да. Не, големия брат са Съединените щати. Съединените щати. А Съединените щати, за тях Турция е стратегически съюзник. Още от 1852 година. И може би, защото Европейски съюз не приема Турция именно за неспазване на човешки права, доколкото. Да, да. Имат основане. Аз се надявам на държавниците на Германия и на Франция, тъй като българските държавници. Сега външният министър каза, че ще прокарва някакви червени линии. Пак някакъв англосаксонски термин. Крайно време беше спрямо Скопие да го прокара. Няколко години тази масирана антибългарска пропаганда, но спрямо Турция червена линия няма как да прокарат. Приемаме ли всъщност някаква външна политика, която да ни кара да се чувстваме по-спокойни за това, което следва? Съжаление, ние се надяваме пак, както на времето имаше Варшавски договор, сега се надяваме на НАТО, но преди Съветския съюз, Брежнев не нарича Съветския чук на Балканите. Тогава ние имахме голяма армия, 120-150 хиляди. Да. Съветския съюз ни даваше най-новото оръжие. Там МиГ-20, 23, 29 и така нататък. А Съединените щати правят, не могат да го променят, точно обратното. Унищожават българската армия. Нарязаха ракетите, сега ни пробутват някакви стари фантоми. F-16, Хилари Клинтон дойде и тази новата посладничка. Ма ние съюзник ли сме? Защо разгромяват нашата армия? Аз съм свързан, баща ми е офицер от въздушни войски и затова много боле. Развалиха ми Гергьовдина, като казаха, че ще минат 4 вертолета и аз ги гледах при репетицията, минаха 4, а то 3 на враги. 3 вертолета минаха. В Солун, ние водим Гърция за фалирала държава. Солун на 27 октомври имаше международна конференция, на 28 октомври имаше военен парад за освобождението на град Солун, макар че ние влизаме там. Това ме напомня на 9 септември. Танковите бяха в две колони. Една фалирала Гърция си помпа националното самочувствие. А как да си опазим историята, като ни я дърпат? И гърци, и сърби, и турци, и македонци, да, и сърби, и турци. А и румънци сега. Да, и румънци сега. Тъй като те твърдат, асеневци, понеже били на север от Дунава, те били едва ли не власти. Но тогава има и отвъд Дунавска България. Румънците до средата на 19 век пишат на кирилит. Град Търговище, имат и град Търговище. Има ли вариант да я опазим нашата история? Трябва да я опазим. Тя колкото да е богата, ние не може да я раздаваме, но тук историците трябва да има своя дълг
да имат имунна система спрямо политиците, които искат да употребят и да се пренаписва. Не само чужите политици оказват натиск, но и нашите. Ние няколко пъти пренаписвахме историята след 1989 година. 1992 година отхвърлиха старите учебници като комунистически. След това се върна БСП на власт, отхвърлиха се десартските учебници. След не се ли се отново се върна на власт при Иван Костов, забраниха пък бестепарските. И вече самите деца се чудят, ама това е историята наука ли? Историята хората обичат, обаче нямат доверие на историците. Затова ние не трябва да се поддаваме на политически натиск, независимо от коя партия. Уважаеми зрители, ще се видим само след малко.